Почивка и хемодиализа на Егина. Островът на Свети Нектари и чудотворец. Каним ви да посетите нашия остров, малката, мила Егина. Това е островът на писателите, поетите и художниците, който ще ви подари множество вълнуващи преживявания. Тук се намира църквата Свети Нектариус, доминираща в центъра на острова, и манастирът Богородица Хрисолеонтиса, убежища на надеждата, вярата и отдадеността. На острова почивният сезон трае от април до октомври, лятото е прохладно, а есента – топла и мека. Почувствайте енергията на древните светилища в Колона, посетете храма в Афая, разгледайте уникалните 38 каменни византийски църкви в Палеохора, които са безценно културно наследие. Тук растат шамфастъкови дървета и се произвежда известният в цял свят шамфастък от Егина. Поплувайте в чистите води на леснодостъпните плажове, сред които е и отличеният със син флаг Агия Марина. Направете незабравимо кулинарно пътешествие и опознайте неповторимите вкусове на местната кухня. Вярваме, че всички горепосочени причини ще ви доведат на пристанището в Пирея. Вие ще се качите на кораба или на летящия делфин и за 80 минути или само за 40 минути ще превърнете мечтата си в реалност. Ние, персоналът на отделението по хемодиализа в Егина, ви обещаваме, че ще положим всички възможни усилия, за да направим престоя ви при нас незабравим. Предоставяме ви информация за фериботните маршрути за вашето придвижване до острова, за безплатния транспорт до отделението по диализа, за местата за настаняване и хотелите. Сеансите по хемодиализа вече не са пречка да прекарате чудесна почивка, която сте планирали и за която сте мечтали със семейството или приятелите си.